става, хора? Аз съм Ксайдер Гейминг и току-що, когато качих клипа, да, в момента тия над нас, обаче тия ремонт си го правят стабилно време. Не знам дали се чува на клипа. Малко се чува, обаче като говоря, то няма се чува много. Значи, сега ще ти пичуе. Преди малко качих клипа от преди една година, къде беше за предизвикателство на Симона Станева, нали? И сега викам, айде да вляза пак в канала, за разгледам нещо. Интересно може да има, викам, и гледам сега, едно заглавие ми грабва погледа. 5 съвета за лесно учене. Вие можете ли си представите? Значи аз принципно не обичам много да си уча така уроците вкъщи. Аз в училище по-хубаво сега. Добре, няма да се пичуе, айде да ми сега това клип кафе. Защото, нали, трябва да разберем как сега трябва да учим по-добре, нали, трябва да ни е лесно, трябва всичко да е окей. Аз не мисля, че така, да, нека го пуснем. Ай, пускаме ли го? Пускаме го, как? Здравейте на всички, аз съм Симона и ето го следващото ми видео. Идва и краят на учебната година, моя рожден ден, 1 юни, денят на детето. Когато още очакваш вашите ти дадат нежда на ден на детето. Тя между другото наистина сега малко. Не знам, тя дали ще има 14. Идва края на учебната година. Не идва шибания край на учебната година. Клипа е качен на 26... Момент. На 26 май. И тя ми вика, че края на учебната година идва. Не идва края на учебната година. Разбери го. Моя край на учебната година настъпва на 30 юни. Така че да. Тук да излъга между другото. И да, в момента замълчах, защото тия над нас още суркат. Суркат. Ой, няма значение, нека продължим с клипа, да. Нали, затова сме се събрали хора, да. И още много, като например лятото. Да. Но с настъпването на краят на учебната година идват и класните работи, тестовете и другите оформяне на оценки и така нататък за годината. Затова аз съм тук, за да ви дам 5 съвета, от които аз лично ползвам, когато ми предстои тест, изпит, когато оформяме оценки на класно. Затова, ако и на вас ви предстоят скоро такива изпити, тестове и така нататък, нека да се подготвим заедно. И започваме. Съвсем честно ви казвам, това момиче не ми прилича на момиче, което иска да отделя времето си в учене. Смисъл, не ми прилича на човек, който се прибере и сега... И, значи сега, много ми се излиза с Стивчето от втория етаж, ама... Утрям тест по шибания дъта име. Сега, значи, не мога... Ало, Стивче, тук ли си, ма? Какво правиш, ма? Няма изляза. Тест по дъта и утре забравиш ли, бе? Значи, ма... То си Орданов, казах му да не го правим, ама... Не, наистина. Аз, когато ме видите, си приличам на човек, който не иска да учи. Но поне не са прави на такъв, докато тя са прави на такъв, което не е окей, защото аз съм... Ами не знам какъв съм, ретард, че съм, да, съм, но не знам за другото. Абе, гледайте клипа е. Първият ми съвет е, ако знаете датата на вашето контролно, тест и така нататък, да се подготвяте малко по малко зад него. Защото случвало се сигурно на всеки или почти на всеки да не се подготвя, да се използва свободното време и после в един... Глупости, аз винаги се подготвям да тестуете. Колко от вас в момента, които ще напишат в коментарите, са никога не са, бе. Всички тука, значи ако учителката ми каже, Диляне, днеска е 24 май. Ма госпожо, днеска не се учи. Не, ти точно ще учиш. Искам да ти кажа, че на 24 април... Ох, април, боже. На 24 юни ти ще правиш контролно. Добре, госпожа, и аз цяла месец ще уча. Да, бе, да. На 23 в 11 часа. Мога да ти кажа. Защо са правят сега тук за гледания? Само това не мога да разбера. Да, ма хайде да мъти същия, виж сега си буклук, сега хейтваш тук момиченцето. Тя се опитва да правиш по-различно. Не е по-различно, да правиш влогови, не е различно. Това го прави всеки втори, четвъртокласник, който си мисли, че е готино, само защото е видял... Не знам кой. Той има много влогари известни, които правят яки клипове. Но малките деца не са от тях. Да. Ден да учи по всичко. Затова ви предлагам, ако имате една седмица да се подготвите за теста, всеки ден малко по малко, половин, един, максимум 2 часа, решавайте задачи, помагайте си, четете. О! 2 часа е решавам, значи че добре ли с главата е?
2 часа аз да седна. Ама където и да е, дори да е пред компютъра, дори да е на стълбите тук пред вратата ми, да седна аз и вместо да си правя каквото си искам, ще трябва 2 часа да решавам шибани задачи. Кой това е, маняк? Та си нормална ли е с главата, между другото? Аз мисля, че не е нормална, мисля. Уроците си и така ще сте подготвени според мен много по-добре, защото мозъкът ви малко по малко ще поема информацията, отколкото ако му я дадете на един ден наведнъж, защото тогава ще е малко по-разбъркано, много уроци ще са се събрали, трябва да помните да сте писали домашни и за другите предмети, не само за този, по който ще имате тест, и да става една пълна бъркотия в главата. Не, затова не учиш да не ти става бъркотия в главата, за да можеш да запазиш по-дълго време. Аз мисля, че това е много легит оправдание, да не учиш. Не, буквално, тя говори се едно майка. Защото майка ми говори така: Диляне, побогни си за контролното, за теста. Какво ще стане? Направи го сега. Нищо не ти пречи. Не. Пречи ми. Не искам. Мързи ма, защото съм гаден, тъп, мързел. Да. Горе-долу след седмица ще имам тест по история. Ще имам време да се подготвя. Нищо не разбирам за този Рим. Но това ще ни е и теста, както и на Тракия. Не, 5 клас е. 5 клас, значи... Аз съм на 16, съм 9. Та 14 няма. Да ива. Гледайте, Коста. Аз ви казах. Имаме и домашно, и по-английски. По-английски имам всички, целият 9-ти урок. Между другото, в шибания 5 клас историята е много лесна. Съвсем честно ви казвам. Не се шегувам, историята беше много лесна. Поне по моите времена. По времето на комунизма 90, 80, 72. Да, защото тогава е роден баща ми. По 10 пъти. По 10 пъти? Гати далаверката. Значи сега, Диляне, ти сега да пишеш думите по 30 пъти. А тя ги има по 10 пъти. Тук 20 думи ми се оплаква. Тия думи ги пиша за едно между часа и мога ви кажа сам. Това говоря. Когато искаме да приемем много информация за кратък период от време, но тя не е само тази информация, от която ние се нуждаем. Говоря, примерно, теста ви е по история и учите за история, но в същия ден имате и други предмети, по които имате домашно и трябва и тях да им предадете домашното и там също да се съсредоточите. Затова ви предлагам малко по малко да се подготвяте за вашия тест класно, за да се справите по-добре, както по поговорката капка по капка вир става. Съвет номер 2 е точно към четенето. Когато четем нещо, то все пак трябва да ни остане в главата, за да... Каква беше тая поговорка? Капка по капка вир става. Не ми става смешно, защото звучи... Защото нали трябва да е смешно, аз искам да се разсмея, защото просто звучи толкова тъпо, че... Си нямате на идея. Да го научим. Ако не ни остане в главата, е било напразно да го четем. Затова, когато аз чета на ум, се случва това. Да си сваляли, но... Аз се чувствам по същия начин, къде трябваше да чета миналото лято за... Беше. Забравих. Старогръцки митове и легенди. Чето гума нищо не запомних. Сега ще кажете, махайдарам, как си минал 9 клас? Ми с магия. Аз съм магиосник. Викат ми Динамо. На Галено Ходини. Нова игра. Не мисля, че те този урок. Скучен е. В момента можех да правя много други неща. Като например да изляза с приятелите си, или пък да си гледам телефона и новите видеа за тези, които съм се абонирала. Ако някой е качил ново видео... Ако питам мама дали може Маги да дойде от нас, ще е супер! Мамо! Това се
съветът ми тук е, ако и при вас е същата ситуация, четете на глас. Защото когато чета на глас, внимавам в думата и думите, изреченията и самия текст, да внимавам какво гледам и какво чета. Ако някъде запъна, значи не съм прочела правилно думата или пък ми е малко по-трудно да я прочета. Така хем си нямам. Не, ако някъде запъниш, това значи, че редакторите са виновни. Не, че ти си виновни. То, как бе? Не, че нещо, обаче, принципно бих гледал такъв клип и бих се съгласявал с нещата, които човек казва, ако не е 5 клас. Защото 5 клас ти буквално не знаеш за какво става дума в училище, тип. Това е 4 клас седо. Вие може да си представите. Свършила е 4 клас, била 4 години с една учителка, сега се сменят някакви други учителки и вече си мисли, че е много голяма. Аз това ми е чудно. Какво това е? Защо така трябва да става? Примерно, айде да ми окачи някакъв студент, завършил, той да ми каже как да уча по-лесно. Окей, примерно бих се съгласил с някои неща. Но не и тези неща да ми ги казва тя, когато майка ѝ е казва: Симона, сядай да учиш. Защото не може, невъзможно е на тази планета в България. Браво е, географ тъп. На тази планета, и особено и в България, човек да разсъждава на 12 години така. То е невъзможно. Тя го е чула, да. Говори го си, едно го разбира. Може и да го разбира. Но няма как тя да го измисли. Защото това е човек този в моето... Фак! В момента виждате човека, този Симона Станева, която правеше клипове как иска да спре с хейтерите. Прави клипове какво прави сутрин. Искате да ми кажете, че този човек може да разсъждава така? Не може. Буквално прави клип как е направила 100 000 гледания, буквално за една минута. И този клип как е направила 100 000 гледания има 17 000 гледания. И искате да ми кажете, че този човек сега разбира какво говори ли? Защото съм много от вас, защото съм минали само 4 минути и 27 секунди от клипа. А аз съм вече сигурно на 8-та минута от моя клип, на 12-та минута в моя клип съм. И почеха, хайде да виж сега, ти като замислиш логично, тя наистина казва правилни неща. Да, аз това казвам, тя казва правилни неща, но тя не осъзнава какво казва. Не, може да осъзнава, но просто го мисли тя. Това го е казал баща й, баба й, майка й, дядо й евентуално, леля й, чичо й. Който и да е, не може тя да го измисли това. Аз още не разсъждавам така, къде вече трябва да се приемам за по-голям човек и къде нашите почнаха да ми имат повече доверие за нещата. Да, окей, аз не разсъждавам по този начин. И няма да разсъждавам, защото така разсъждава родител. Буквално така разсъждава родител и учител. Това е. Няма друг човек, който да разсъждава по този начин. А тя не е учител и тя не е родител. Предполагам. Нека продължим с клипа, пичуе, защото клипа и без това ще стане 20 минути. Нека видим какво става. Четенето. Хем аз лично запомням информацията по-добре. И когато чета на умът ми... Сега забелязах какви турбички има под очите, пичове. Аз не знам дали вие в момента забелязвате. Обаче тя има изключителни турбички. Буквално е така, сега прилича на някоя баба яга. Не я обиждам, че е грозна. Сега не си казвайте, Хайдър Гейминг, ти каза, че е грозна. Не съм казал. Казах, че е прилича на баба яга. Определих я с измислен герой. Това е като да я определиш с Хари Потър. Измислен. Несъществуващ. Така че да. Е заед с нещо друго, но не и с това, което чета, защото си мисля за най-различни неща. Затова ви предлагам да четете на глас. Когато четем на глас, си упражняваме техниката за четене. И лично аз запомням информацията по-добре. Напишете ми долу в коментарите същата ли е ситуацията и при вас. Номер 3 е: направете си план и организация на това как ще учите и кое след кое ще учите. Направете си почивки, които да са до 30 минути, за да не се отплесвате от ученето. Ето как аз горе-долу си правя моя план. За седмицата си имам един лист, който има... Това ми го казваше, когато бях аз от 5 до 7 клас, учителката ми по български. Буквално. Идете... Да, никой не ви казва цял ден да учите, нали, цитирам в момента. Никой не ви казва цял ден да учите. Може да си правите почивки, да едете трудно и малкото, обаче трябва да правите работа. Да, това е вярно, но отново повтарям, не може тя да го измисля. Бях и гледал на стрим, като реактвах на нейния морнинг рутин. Тя става ми с зъбите и отива да учи. Кой нормален прави така, бе? И какво ми се прави? Това момиче
В момента нямат си на идея колко е заребено да качва клипове. Тя не качва всеки един клип, както аз бях преди, но тя буквално е обзета от тая мисъл, защото тя в момента има 17 000, това буквално е много, това е повече отколкото аз имах стария ми канал. Нали, сигурно с 500 повече, но повечето е повече. Аз правих повече гледания, да, но все пак в момента вече има повече и аз не мога да го кажа за преди. Но няма никакво значение. Не знам защо тук що казах това изречение, но имаше рима даже. Ама аз трябва да стана един рапер, бе. Добре, пичове, не знам защо продължавам да объртам толкова много клипа. В момента вече е 15 минути и нека продължаваме. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък с квадратчета с различна големина. Това ми го беше дал тате от неговата работа. Бях го взела, защото видях, че има понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък и започнах да си пиша кое след кое имам. Вярвайте ми, така е много по-добре се организирам аз и свършвам аламинутно. Може да си го направите, трябва ви просто лист, линия и молив. Очертавате си планчето. Между другото, тази част, която в момента показва как се го прави, ще я скипна, защото нали, на никой не му се гледа това. Така че само да го превъртя и тук. Така, хоп. Айде. Здравейте ми помага, лично аз съм много по-организирана, много по-бързо се справям с задачите си и после ми остава свободно време колкото си искам. Допреди да почнем училище, това беше съвет номер 3, а сега към съвет номер 4. Съвет номер 4 отново спада към организацията на нещата, а именно денят, т.е. не денят, а нощта преди вашия тест, изпит, контролно, класно, да се подготвите, да си сложите с какво ще се облечете, да знаете, че в раницата ви има абсолютно всички учебници. Между другото, чакат се замисля вече, как ме боли гърлото, защото много виках. Много викам аз. Сега заслушах пак отново в нейните думи за четвъртия съвет. Забелязате ли, че тя повтаря буквално едно и също вече? Организирайте се, напред си това, не го правете в последния момент, организирайте се. Буквално 5 съвета трябва да ги кръстите 2 съвета, защото айде да речем между първия и втория може да има разлика. Но цялата идея на клипа е свързана. Вместо да пише 5 съвета за лесен случай, трябваше да бъде 5 съвета за организиране в училище или за тесто или за каквото и да е. Но не и 5 съвета за училище, защото това не са съвети. Не, то е съвет, но не е каквото, примерно, всеки човек ще си... Тя казва, примерно... Дам някакъв пример, 5 съвета как да си извадите кълъфа на телефона. И сега ви казват, може да го извадите с пръсти, може да срежете кълъфа, може да си кода направите, това са съвети, които да са различни, а това тя спами едно и също. Тя повтаря организация. И това е. То нищо друго не се чува. Нека продължим скипа. В НССР ви има абсолютно всичко, от което се нуждаете. Молив, прегел, химикал, линия и така нататък. И да не се чудите в последния момент взели ли сте абсолютно всичко, защото да, случвало ни се да забравим разни неща, но на такова нещо не е добре да забравяме нито химикал, нито молив, нито нищо, защото може да имаме нужда от тях. А иначе, ако не го направим вечерта, естествено може да го направим и сутринта, но сутринта времето ни е по-ограничено, тези, които са втора смяна, а тези, които са първа смяна, съвсем нямат никакво време да се подготвят толкова бързо, да си преговорят още веднъж. Затова ви предлагам наистина от вечерта още се пригответе, за да всичко да ви бъде готово сутринта, да имате само да преговорите, защото през седмицата вие сте си преговаряли, запомнили. Ето, какво е казано. Буквално през цялото видео тя повтаря организация. Ето, давам пример отново с нея. Ако сте втора смяна, става деца, вече сте се оправили всичко, само трябва да преговорите. През седмицата сте преговаряли. Ако сте първа смяна, няма как. Ако сте втора смяна, може да се преговорите. Организация. Да. Знам, че трябва да се организирам, но не се организирам. Да, това е лошо. И да, няма повече дата. Нека продължим с клипа. Да. Направили сте си план какво да направите и ви е било много по-добре, имали сте си свободно време. А иначе сутринта, когато трябва да прибираме нещата, една сутрин може да изглежда и ето така.
Добре, по математика, тук са ми тетрадките, учебника. Между другото, аз съм по същия начин. Но съм съвсем честно ви казвам. Да, нека просто продължим. Него го няма. Добре, намерих го. Тетрадката по история, листът ни по български, музика, ето още история. Добре. Слушалките ми. Така. Добре. Всичко ли си взех? Чакай да се облека. Тук... Ключове. Тук са. Добре. Бързо, че закъснявам. Приберете всички учебници. Не искам по време на класната работа да гледате. Сега ги раздавам и който изкара 6, ще има 6 за годината. Искам добри резултати. Не искам да виждам двойки и тройки. Надявам се да сте се постарали вкъщи. Ето, давам ви и класното. Благодаря, госпожо. О, не ми казвай, че съм си забравила химикалката. Ужас. Точно това е станало. Точно сега ли? Защо не беше в някой друг ден? Алекс, може ли химикал? Забравих си моя вкъщи. Симона, искам да решавам класното си. Добре, аз, тъй като доста време, когато гледам YouTube клипове с дънки, съм забелязал да гледам... Така, забелязал съм да... Почвам да забелязвам нещата, които обикновен човек, който ни гледа YouTube, не би ги забелязал. Ето сега, примерно, ако покажа на баща ми, който, нали, не гледа толкова много YouTube клипове и не обръща толкова много внимание на къде хората гледат. Ето сега, нека да върнем леко назад, в момента ще го пусна. Може да видите как тя първо поглежда на нейно дясно, защото представете се от нейната гледна точка, тя завърта надясно. Вика на Алекс, която трябва да е отдясно. И в същия миг хваща химикала отляво. Не че нещо, обаче да. Добре, нека продължим с клипа. Ето ти химикал. Дръж. Фанах го. Мерси. Наистина благодаря. Следният ми пети съвет е да сте внимателни, да четете внимателно. Ето, казвам. Буквално трябва да има в този клип два съвета. Организация и четете внимателно. Това е. Това така трябва да бъде озаглавено заглавието. Организация и внимание. Това е. На условието, там където се затруднявате, прескочете го. Но ако сте следвали абсолютно всички тези неща и сте се подготвяли малко по малко, решавали сте допълнително, правили сте си планове през деня, кое след кое ще учите, подготвили сте се абсолютно добре за тест, контролно, класно и така нататък, изпитване. И имате абсолютно всички материали, научили сте си нещата, запомнили сте ги. Вярвам, че ще успеете с отлични оценки да минете го. 9 съм. И не минах с отличен. Минах я с 5, но не мисля, че има някаква. Дори остава буквално точно една минута до края на клипа и аз не мисля да я гледаме вече, защото свършиха съветите и това е. И просто клипа стана 24 минути, хора. И аз дойде го свърша, стане 25. Добре. Това беше този клип. Доста е дълъг, пичове, направо. Това е най-дългия сатира клип, който съм правил някога. Хайде, ари, моля, се качвай, брат. Добре, ето качвам. Както може да видите в момента, буквално не казвам нищо лошо за нея, просто ви казвам, че буквално клипа, нали, клипа има смисъл, ама не да е за 5 съвета, защото той няма 5 съвета. И колкото и да ме опровергават тук, хайде, има, няма и няма. Това е. Няма и няма смисъл.
Да, може би сега се струва странно, хайде да ти качваш че втори пореден нейн клип, какво оставяме. Този клип, който качих, буквално го качих, защото нали, все пак съм качил преди една седмица ония за Ансяна как, сега тук викам да кача този да го реаплоудна. Много хора искат да кача най-дебелото момиче на света 6 Емил Конрад, нямам го този клип. Реших да го заснема наново, с нови шиги, които да казвам, обаче пичове не мога да разберете, аз знам какво ще стане в самия клип и не ми е интересно. Аз не мога да го правя така. Така че пичове, няма да има най-дебелото момиче с 6 Емил Конрад, мога да реаплоудна самия клип нейн, но без моите глупости, които да казвам. Ако сте окей, просто напишете качи го. И да, надявам се този клип да ви харесва. Може събнирате хареса клипчето, може събнирате и за главния ми канал. Обаче там няма да видите сатир от Хайдър Гейминг, защото там е Хайдър Гейминг за гейминг. И да, репчуе, ще видим когато се видим. Да. И не забравяйте да учите. Нищо, че в момента не е учебната година. Бъбъ!